Мърдок е велик. Рупърт Мърдок наистина заслужава голямо доверие. За това, че ми краде идеите. Как може новостите му съвпадат с всичко, което съм планирал в годините? Направил бях и схема. Ето за какво говоря. Рупи отдавна ме е шпионирал. Каквото и да планирам, при него сякаш става от само себе си. Рупи, престани! Welcome to the News Corporation family. Добре дошли в семейството на News Corporation. Преди 40 години се роди идеята да свържем всички хора чрез силата на медиите. Сега тази идея е реалност. News Corporation стана третата по големина медийна компания на планетата. Тя промени облика на новините и развлеченията в целия свят. News Corporation има здрави позиции в периодичния печат. Вестниците на News Corporation в Австралия, Великобритания и Съединените щати са най-широко разпространяваните англоезични печатни издания в света. Издателската дейност е непревземаемата крепост на News Corporation. News America FSA е сред най-големите производители на рекламни приложения в САЩ. Тиражът им достига 16 милиона. Поместват се в 585 неделни вестници на територията на щатите. HarperCollins, литературното издание на News Corporation, е второто по големина в света за книги на английски език. А TV Guide е седмично списание номер 1 в Съединените щати. Достига тираж 14 милиона. Телевизията е област от първостепенно значение за News Corporation. Със създаването на нови телевизионни станции по света, Fox ще се превърне в най-голямата самостоятелна американска телевизионна компания. Тя притежава 22 станции, които покриват 35% от домакинствата в САЩ. На кабелната арена News Corporation държи уникалната мрежа FX, FXM, филми от Fox и Fox Cable News. Създаваме нов тип новини, Fox новини, за всеки, който иска да види цялата картина, но и да разбере детайлите. Fox Kids е телевизионната мрежа за деца, а Fox Sports за запалените по спорта. Излъчвам мачовете от Националната хокейна лига на САЩ, Бейсболната лига и, разбира се, Националната футболна лига. Обликът на телевизията се промени с появата на мрежата Fox, където се родиха едни от най-популярните телевизионни сериали и звезди. News Corporation направи истински пробив, като обви света в телевизионните си мрежи. Sky Biz над 4 милиона абонати в Великобритания и Ирландската република. Star TV с набор от регионални програми за над 220 милиона зрители в 53 страни. Излъчва по кабел в Австралия и установи стратегическо партньорство за създаване на директен сателитен канал за Латинска Америка и Карибския басейн. News Corporation владее световната телевизия. Помислете си за игрални филми. Това са филмите на 20th Century Fox, собственост на News Corporation. Скорост, сам вкъщи, умирай трудно, Денят на независимостта превърнаха Fox в един от най-продуктивните филмови създатели на Холивуд. 20th Century Fox Television произвежда телевизионни сериали като Семейство Симпсън, Надежда за Чикаго, Досиетата Хикс. Наред с производството, 20th Century Fox Television и 20th Television разпространяват телевизионните сериали за Fox и други телевизионни мрежи по света.
Със своята периодика, издателска дейност, телевизия и игрални филми, News Corporation е ненадмината по глобалния си обхват, съчетан с непрекъснато разширяване на програмата и производствените възможности. News Corporation е една от най-големите силно интегрирани медийни компании в света днес. Проблемите, които движат международния медиен пазар, са концентрирани в вертикалната интеграция, съдържанието и творческата глобализация. Това са реални и актуални тенденции. News Corporation е решена да бъде лидер в тези стратегически насоки. Целта на News Corporation е да стане ненадминат разпространител на първокласни продукти за читателите и зрителите по света. Продуктът се създава от хора, творци. Нищо не става без таланта на хората. Те създават или разказват историите, които по-късно ще се нарекат съдържание. Хората поставят вълнуващите картини на телевизионния екран и в пресата. Те носят идеите, които ще изведат News Corporation в новия век. С умението си да поема смели инициативи, да провокира самодоволния конкурент и да развива нови пазари за продуктите си, News Corporation работи днес, за да наложи модел за медиите утре. Това е компания от хора, които поемат риск. Подготвени са да създават нови продукти, да търсят нови пазари, да реагират на нови предизвикателства. Това е компания, която няма равна по глобално покритие, богатство на програмни архиви и производствени възможности. Това е News Corporation и BTV е новият партньор. Нека заедно сътворим телевизията за цялото семейство. BTV, елате с нас! Дванадесетте изпитания на Астерикс. Сценаристи Рене Госини и Албер Юдерзо. Музика Жерар Калви. Режисьори Рене Госини, Албер Юдерзо и Пьер Черния. През 50-та година преди Христа цяла Галия, днешна Франция, била покрита с непроходими гори, в които царяли мир и спокойствие. Само птиците... Един момент. Казах 50-та година преди Христа. Точно така, благодаря.